Със съпруга ми винаги сме мечтали за деца, но годините минаваха, а домът ни оставаше тих. Обиколихме много лекари в Румъния и преминахме през няколко инвитро процедури, но безуспешно. Опитвахме се да не губим надежда, но всяко ново разочарование оставяше своя отпечатък. Загубвахме надежда. Чувствах се празна. Да виждаме децата на нашите приятели и роднини ни носеше радост, но същевременно беше болезнено, защото и ние силно желаехме дете в нашето семейство. Но всеки път, когато започвах да губя надежда, съпругът ми ме подкрепяше. В един момент осъзнахме, че има и друг път – сурогатното майчинство. Да, това не беше лесно решение, но бяхме готови да направим всичко, за да осъществим мечтата си. От този момент целта ни беше ясна и започнахме да търсим клиника, на която да можем да се доверим. Прекарахме много време в проучване на различни варианти и клиники в различни страни. Когато научихме за Biotexcom и поговорихме с двойка от Румъния, която вече беше преминала през този процес, нашите съмнения започнаха да се разсеиват. Те ни разказаха, че тази клиника ще ни подкрепи изцяло и ще направи всичко възможно, за да осъществим мечтата си. Свързахме се с клиниката и бяхме впечатлени от тяхната отзивчивост и професионализъм. Те ни предоставиха подробна информация за програмата и за всеки етап от процеса. Освен това ни осигуриха преводач, което беше много важно за нас, тъй като можехме да обсъждаме всичко на родния си език и да разбираме напълно лекарите. Biotexcom веднага спечели нашето доверие и решихме да заминем за Украйна, за да започнем програмата си за сурогатно майчинство. Когато пристигнахме в Украйна, веднага усетихме, че сме на правилното място. Персоналът на Biotexcom се грижеше за нас и отговаряше на всеки наш въпрос. Координаторите ни съпровождаха на всяка стъпка. Те разбираха нашите страхове и притеснения. Обясниха ни как ще протече всеки етап, показаха ни клиниката и ни запознаха с медицинския екип. Това беше много важно за нас, особено в чужда страна, а фактът, че нашият мениджър говореше нашия език, беше от огромна помощ. Все още помня деня, в който взехме в ръце нашето новородено бебе. Това беше незабравимо. Плакахме от радост. Толкова сме благодарни на нашата сурогатна майка, че ни дари с това щастие. По време на бременността на сурогатната майка Biotexcom ни изпращаше всеки месец информация, ултразвукови изследвания, анализи, снимки и видеа. Те ни разказваха за всеки етап. Това бяха първите ни срещи с нашето дете и това беше вълшебно. Да, тези актуализации от нашия мениджър ни подкрепяха и ни напомняха, че мечтата ни се сбъдва. Екипът на клиниката беше на разположение 24/7 и знаехме, че можем да им се доверим. Когато научихме, че детето ни се е родило, не можехме да сдържим сълзите си. Това беше най-вълнуващият момент в живота ни. Сега знаем какво е истинско щастие. Безкрайно сме благодарни на Biotexcom, че ни помогнаха да преминем през това, че ни подкрепяха и че направиха невъзможното възможно.